Разруши мълчанието. Кампания за информираност бе представена днес в Стара Загора на пресконференция на Националната асоциация на общинските служители в България. Кампанията е насочена към превенция и защита срещу домашното насилие и насилие, основано на полов признак, чрез повишаване разпознаваемостта на проблема чрез жертвите си и обществото, за да се насърчи нулевата толерантност към подобно насилие. Програмен оператор на тази програма е Министерство на вътрешните работи. Благодаря на колегите от полицията днес, които са тук сред нас и във всички наши срещи, които проведохме до момента. Те са изключително важно звено в този сегмент превенция и противодействие на домашното насилие. И естествено медиите, изключително важни по отношение точно на този проект за кампании за разруши мълчанието. Не случайно сме използвали това име, тъй като много добре знаете, че домашното насилие, то съществува, има го, всички знаем, че го има, но не се вижда. То е латентно, скрито, тайно, хората са притеснени, страхуват се и по ред други причини и не излиза наяве проблема. А след като не излиза наяве, нито обществото, нито медиите, нито институциите могат да се задействат, могат да откажат подкрепа на жертвата, съответно не могат да работят и с насилника, и нещата тлеят до един момент, в който избухват, явяват се видими последици и тези видими последици всички ние като общество ги поемаме и ни се отразяват и на нас всички. И ето защо, според мен е изключително важно да се работи, да се говори на висок глас, да има активност, да се излезе от летаргията, която за съжаление и в тази област съществува, и най-вече да се вдъхне малко повече увереност и надежда на тези хора, мъже, жени и деца, включително, защото проблема за тях е значим, за нас също, но само, че ние не го оценяваме, защото не знаем, че съществува. Териториалният обхват на дейностите включва общините Столична, Мездра, Плевен, Гоце Делчев, Неделино, Стара Загора, Търговище, Панагюрище, Сливен и Козлодуй. Община Стара Загора като представител на извадка партнира изцяло в провеждането на подобни кампании. Разбирам, че вие сте една структура от национален характер, която е спечелила този проект. И Стара Загора попада в представителната извадка на няколкото града, с които работите. Ние работим с училищните психолози, работим с педагогическите съветници в училищата. Тук присъстват директори на някои от големите училища. И действително проблема с насилието, не само физическо, а още повече според мен психологическо насилие е много присъстващ. Той е присъстващ във всички сфери на обществото, в степента на училищното образование и предучилищното е много важно, защото там се уврежда цялостното развитие на учениковата личност, може да има много лоши последствия. В тези кампании трябва да е ясно кой ще провежда, как ще се провеждат, какви ще бъдат контактните лица, за да се получава обратната информация, защото, пак казвам, работим и с психолози. Имаме комисия за противообществени прояви, в която се докладват всички тези събития. Представителите на регионалната дирекция на полицията, провеждаме различни кампании с тях. Тук присъства неправителствени организации много на брой. Медиите са тук присъстващи, защото имат много отношение към всичко това, което се случва в подкрепа на разкрепостяване на това мълчание. Така че ние трябва да въведем някаква нова концептуалност, нова идея, нещо по-добро, да бъдем в полза на всички потърпевши. Последната работна среща по проекта е утре в София.